Здравейте! Здравейте! Ако някой ме вижда и чува, ще се радвам да видя реакция, за да знам, че всичко е наред с картината и с звука. Аз се казвам Вяра. Аз съм вокалист и преподавател по съвременно пеене. И всеки вторник в 13:30 часа българско време правя лайвове на вокална тематика. Виждам, че имаме зрител. Ще се радвам, ако споделиш дали се вижда и чува добре, за да знам да продължавам. Така. Как се чувствате днес? Аз днес празнувам. Имам имен ден и искам да пожелая на всички други, които празнуват, да са живи и здрави и да радват околните. И нека вашите имена бъдат споменавани дълго време и само с хубаво. Днес темата ни е провокирана от няколко въпроса, които получихме от зрители на нашето предаване. А именно, как да си потърсим подходящ преподавател. Преподавател по съвременно пеене. Така че започвам с тази тема. Ако имате въпроси, не се стеснявайте, задавайте ги. Давам си сметка, че тази платформа за някой от вас все още е източник на притеснения и предпочитате да задавате въпросите си като лично съобщение. Няма проблеми. Аз се радвам да съм от полза и на мен не ми пречи да ги задам вашите въпроси анонимно. Въпросът е вие да получите отговор и заедно да намерим някакви решения, които да работят за вас. Така, по въпроса за търсенето на преподавател. Значи, много е важно, когато тръгнете да търсите преподавател за себе си, за някой друг или за детето си, да си изясните каква е причината, всъщност защо търсите преподавател. Супер! Ицо, браво! Благодаря ти! Значи, продължаваме напред. Да. Значи, трябва да си изясните защо го търсите този преподавател. Защото, както казват англичаните, not all are created equal. Не всеки преподавател може да преподава всичко, не всеки се чувства подготвен да преподава всичко, не на всеки му се отдава. Затова седнете и си обсъдете вкъщи или със себе си какви са целите на въпросното обучение. Каква е целта на търсенето на учител. Защо? Защото когато говорим за съвременно пеене, т.е. това, което в България е по-известно като поп и джаз пеене, има преподаватели, които работят само по вокална техника. Има преподаватели, които преподават само солфеж. Има такива, които работят само репертуар. Има други, които са профилирани да работят терапия. Т.е. когато един вокалист има нужда от помощ за възстановяване на гласа, той отива при такъв специалист. Има хора, които работят само по определени методи, следват определени школи. Примерно speech level singing, estil, белканто. Има хора, които са специализирани в определени стилове. И затова е хубаво да знаете своята собствена цел и да знаете и съответно хората, при които отивате на прослушване и за които разпитвате дали са подходящи за целта, за която ги търсите. В Великобритания, примерно, по-възрастните хора така доста сериозно ги разделят. Значи има singing teachers, които се занимават с вокална техника, има vocal coaches, които се занимават с изпълнението и с подготовката на репертуара. Разбира се, много от нас считаме, че е необходимо и се подготвяме, за да можем да работим с учениците по много фронтове. Мога да ви разкажа примерно при нас какво се случва. Значи, когато дойде един нов ученик, ние обикновено провеждаме някакво събеседване по телефона или като лично съобщение, в което
Искам да разбера малко повече информация за човека, който ще идва на урок. Дали има някакъв опит като певец, дали има някакви конкретни трудности, какви са целите, дали примерно се подготвяме за някакво прослушване, дали се подготвяме за изпит, дали човек учи пеене в момента, примерно в музикално училище или в някакво висше училище. Каква е въобще целта на занятието? Оттам нататък вече се почваме да разглеждаме какво обича да слуша и какво обича да пее, защото понякога тези неща се различават. Какъв му е бекграунд, откъде идва, каква е неговата история, защо иска да учи пеене, каква му е целта, иска ли, примерно, да, ако има свои собствени идеи, иска ли да ги развие като песни и да се развива в тази насока, като singer-songwriter, или, примерно, иска да бъде по-добър изпълнител. Или, примерно, си търси сцена. И счита, че като вокален педагог аз бих могла да му осигуря някакви участия, примерно. Това е, нали, с което се занимаваме. Това е начинът, по който започваме работа. Фактически след това, разбира се, в урока, освен вокална техника и работа по репертуар, интерпретация, включваме зависимост от нивото и желанието на ученика. Може да включим солфеж, музикална теория, основни неща в акомпанимента на пиано и китара, ако човек има желание да се учи да си акомпанира сам, разчитане на клавир, подготовка на чартове, писане на песни, продуциране, вокални аранжименти, специфични неща в английския, конкретно в стилов контекст. И така, тези неща ги комбинираме и създаваме един урок. за всеки различен урок, разбира се. Сега, гледам си тук бележките, защото искам да максимално да съм така, to the point, и същевременно се опитвам да следя кой е тук. Ще се радвам, ако споделите с какво се занимавате, по какъв начин сте свързани с съвременното пеене, дали сте работещ вокалист, учите в момента, имате дете, което е вокалист. И ако имате въпроси, не се стеснявайте, задавайте ги. Така. Продължаваме нататък. Прослушването, както знаем, е двустранен процес. Значи не само вас ви прослушват, когато отидете някъде за първи път на урок, но и вие сте там, за да прослушате учителя. Тоест да прецените дали този човек е подходящия учител за вас в този момент. Значи няма значение учителя какви награди има, колко наградени ученици има и така нататък. Ако в този конкретен момент това не е вашият човек, значи тогава при всички случаи трябва да се търсите някой друг, с който да се сработите, да си анализирате ситуацията в момента и да си начертаете едни цели, по които да работите по-нататък. И сега, въпросите, които получих, са в две насоки. Едната насока е при певец или при педагог да отида на урок. И другата насока е всеки педагог ли е подходящ да работи с детето ми. Да, после ще прочита коментарите. Благодаря. Пишете, не се стеснявайте. Те така или иначе идват малко по-късно при мен. Значи започваме с първата част от въпросите. При певец ли да отида на урок или при преподавател? Тоест идеята е, примерно, видяли сте някой певец, който ви е харесал как пее и сте си казали, ето, аз искам да се науча да пее така, ще отида при този човек на урок. Въпросът е в това, че дори абстрахираме се от факта дали някой има диплома или не. В случая не става въпрос за това. Знаем, във всяка сфера на живота сме срещали, за съжаление, специалисти, които
Имат диплома, но няма да ползвам грозни изрази, не стават за тая работа. Съответно, срещали сме хора, които са изключително професионалисти, изключителни професионалисти, но нямат академичната подготовка за това, нямат диплома издадена за това, че умеят да правят нещо. Дипломата при всички случаи сама по себе си не е критерий за каквото и да е, не само в пеенето, но е от помощ това, което можете да научите в една академична среда, разбира се. Защо понякога става разминаване, когато ученик отиде да учи при добър певец, който обаче не е педагог? Защото не всеки добър певец е наясно с това какво се случва, когато пее. Не всеки въобще има желание да знае, е наясно с механиката на пеенето, да се интересува каква техника се използва сега, а тук какво правя. В повечето случаи човешкият мозък така е настроен, че когато нещо ти се получава, ти не го мислиш много-много защо се получава сега това. Когато обаче имаш някакви трудности, тогава вече идва момента, ми чака аз да се поровя и да потърся и да получа, може би. И затова много често добрите педагози са хората, които доста са работили по себе си предварително като вокалисти. Разбира се, има изключения. Има хора, които са много добри педагози, но не са добри вокалисти. Има всякакви комбинации. Кога може да ви е от полза да работите с такъв човек? Примерно, имате някаква техника, която много ви се опъва, нещо не можете да го направите, това нещо и не можете. И срещате някой, който е добър вокалист и който очевидно може да го направи. Може да отидете при него да му кажете, абе, я го изпей това нещо, да го чуя какво се случва тук, защото аз не мога да го направя. Не ми се получава, опитвам, опитвам и не става. Ако вие имате достатъчно подготовка, за да анализирате това, което чувате като изпълнение, човека ще ви го изпее, вие ще го чуете, ще си кажете, аха, това трябва така, онова трябва така, тука така, напред звука, да, ясно ми е, абсолютно благодаря ти много. Довиждане. И този урок ще е от изключителна полза за вас. Дори от изключителна полза е винаги да ходите на лайв, нали, на концерти, да слушате албуми, защото така се учите. Това ви е един безплатен, абсолютно безплатен урок. Ако вие обаче можете да анализирате, ако сте се научили да се учите вече. Ако обаче не сте се научили все още да се учите и отидете при такъв човек, той просто ще ви изпее нещо и вероятно ще иска от вас вие да го повтаряте и повтаряте и повтаряте, докато се получи. Ако вие не можете да анализирате, вие не знаете какво трябва да направите. Какво друго трябва да направите, освен това, което вече правите и не работи. Тогава такъв урок ще е абсолютна загуба за време, на време и за вас и ще е изключително изнервящо пък за човека, при когото сте отишли. Така че това е моята позиция по този въпрос. Дали да се ходи при добър вокалист или да се ходи при педагог на урок. При всички случаи най-добрия вариант е да се ходи при добър педагог, който е специалист в това, което вас ви интересува и който е добър певец и може да ви покаже това. Тази техника, която на вас нещо не ви се получава, примерно. Сега въпросът за дете и възрастен, т.е. дали всеки преподавател подходящ за деца и дали всеки преподавател, т.е. дали всеки преподавател, който преподава на възрастни, е подходящ и за деца, така да го кажем. Значи, в българския ние използваме думата педагог доста широко.
доста всеобхватно. Педагог се, това е човек, който преподава. Преподава нещо на всички. В английски има една особеност, че педагог е свързан с децата. Това е човек, който преподава на деца. И преподаването на деца предполага в себе си, нали, смисъл на тази дума, предполага в себе си следното. Ти си детето, аз съм педагогът и аз ти казвам това го направи така. Ти, примерно, ме питаш защо, аз ти казвам, защото ти казвам, че трябва да го направиш така. Не дей да задаваш много въпроси. Това е есенцията на думата педагог. Има една друга дума, андрагог, която е свързана с съвременното виждане за това, че възрастните хора се учат по много различен начин, отколкото децата. Възрастният човек обикновено има нужда да знае защо прави нещо. Има нужда да му бъде обяснено каква е причинно-следствената връзка. Значи правим това, за да се случи или какво си. Или имаш или тази, или коя си трудност, за да я нямаш, трябва да направиш или кое си преди това. Хората, които умеят да преподават по този начин, са андрагози. Има и едни други, за които в някакъв друг момент ще говорим, за да не се отплескаме, заплесваме от темата. Но ако трябва да бъда кратка по въпроса за преподаването на деца, значи задължително е преподавателя, който търсите на детето ви, да харесва деца. Има страшно много преподаватели, които не понасят деца. По същия начин, както има родители, които не понасят деца. Просто нещо в системата има непоносимост към деца. Трябва човек да бъде изключително състрадателен, да е наясно, че се учи в някои случаи с много бавни темпове, да не бъде свръхамбициозен в смисъл какво ще постигна аз чрез този ученик. Напротив, нашата работа е да помогнем на този ученик да постигне това, което с неговите темпове може да постигне и с неговите физически данни и така нататък. Не става въпрос за нас, става въпрос за ученика при всички случаи. Трябва да сме търпеливи, трябва човек, който преподава на деца, да има опит с детски гласове, да е наясно с детското развитие като организъм, като психика и като глас. Защото не може да се очаква едно 7-8 годишно дете да изпълнява песни, записани от 30 годишни жени и мъже, и да му се сърдим, че той не може да ги изпълни така, както, нали, са изпълнени от добри образци в музиката. И разбира се, задължително да има опит с стиловете, които ви интересуват. Те също не са взаимозаменяеми. Има хора, които се интересуват от повече стилове в музиката, има хора, които се профилират. Примерно само поп, или само рок, или само народна музика, или само джаз и така нататък. И имах един друг въпрос. Какво прави един урок добър урок? Значи, добрият урок за мен трябва да има някаква, да има, не някаква, да има форма, да има фокус и да има обратна връзка. Значи, трябва ученикът да е наясно днес по какво ще работим, да се слуша внимателно, да се таргетира, да се анализира и оттам нататък да се търсят решения. Тоест, ученикът трябва да си тръгне от урока нахъсан за още повече работа. Трябва да си тръгне, усещайки, че е подкрепен, дори да е направил една камара грешки. И че пътя пред него е дълъг и труден, но той не е сам. Той има подкрепа. И има най-добрата подкрепа, която може да получи. Тук съм си записал, да, ето това са според мен важни неща да ги споделим, да ги обсъдим. Защото често ме питат и по
по тези теми. Значи, примерно, ако ми се струва, че нещата не работят с моя преподавател, нали, как да разбера дали проблема е в мен или проблема е в преподавателя? Пак стигаме до въпроса за двустранния процес. Значи, това, че вие сте в позицията на учещи, въобще не означава, че вие нямате право да кажете, ами всъщност край. Аз бях до тук, не мисля, че това е подходящо за мен. Не мисля, че начинът, по който се провеждат уроците, е правилен за мен. Не мисля, че получавам подходящото обучение. Значи, в най-общия случай, ако урока преминава в някакви общи приказки, ако основната информация, която получавате, е за великото минало на преподавателя или за бляскавото бъдеще на някой друг ученик, това е един индикатор, че нещо не е, това може би не е вашия човек. Ако основно ви карат да пеете заедно с MP3, в което има вокал на друг вокалист, ако не пеете с бекинг трак или с пиано, или с някакъв друг инструмент, това е добър индикатор, че вероятно можете да си намерите по-добър преподавател. Ако в момента, в който зададете въпрос, ви кажат, това сега е много трудно, не мога да ти го обясня, ти няма да ме разбереш, ти още не си на това ниво да разбереш и да ти го обясня. Или пък, просто го направи така, не дай ме пита сега защо, какви са ти въпроси, къде ще, ти ли си учителя или аз съм учителя? Аз казвам, значи трябва да го направиш. В повечето случаи тук става въпрос за един особен вид преподаватели, които аз съм имала съм сблъсък с такива, дори и вече като преподавател, защото беше ми обяснено, че ако продължавам да преподавам така, както преподавам, ще, в един момент няма да имам ученици, защото всички ще се са научили и никой няма да идва отново на урок при мен. Тоест, това са хора, които дават някакви частични знания, защото вътрешно те се страхуват, че ще изгубят учениците си, ако учениците, не дай си Боже, се научат да ги правят, прилагат практически тези техники, които се учат. А всъщност, нали, това е целта. Целта не е един човек да е цял живот ученик при теб. Целта е да го научиш как да се учи сам, да му помогнеш да си изгради една правилна преценка за добро и недобро пеене и да го пуснеш да си полети и да се радваш на всеки негов успех и да го окуражаваш. Много често този тип преподаватели, които отказват да отговарят на въпроси, или защото не знаят отговорите, или защото се страхуват, че като дадат отговора и този човек автоматически някакси магически ще се научи и няма да има нужда повече от учене, те също така носят за себе си някаква горчилка от своя собствен опит като вокалисти или като преподаватели. И не са рядки случаите, в които те дори несъзнателно ще ви подрязват крилата и ще ви казват, това еди кой си не може да го направи, че ти ли ще го направиш? Кой си мислиш, че си ти, че ще го направиш това нещо? Това не може да стане. Примерно, много, много често ми се е случвало да чувам такива коментари от хора, които са ходили на уроци при някой друг и са им казвали, абе, ти нямаш физически данни да пееш с белт. Ти не можеш, ти физически нямаш такива данни да пееш с белт. Пей си там някакви леки песнички, нали, това е едва ли не, тази техника не може да се изпълнява от хора, които нямат еди колко си милиметра дълги и дебели гласни връзки, примерно. И така, според мен най-важното нещо е когато излезете от урока,
да се чувствате, че сте научили нещо. Че дори да не сте успели да разрешите тази трудност, която сте имали, да имате някаква яснота какъв е плана за действие. Какво трябва да направите вие? И като се приберете вкъщи и се опитате да направите тази техника, достатъчно добре да сте разбрали, достатъчно добре да ви е обяснено, за да можете да го направите сами. Не си спомням кой беше казал тази мисъл, че ако не можеш да обясниш нещо по най-простия начин, значи ти самия не го знаеш достатъчно добре. Та, според мен това са основните, как да кажа, основните точки, които трябва да следим, ако търсим преподавател. Вероятно, много тях могат да се приложат и при други предмети, не само съвременно пеене. Сега ще погледна какво сте коментирали и ако има въпроси, да отговорим на въпросите. Така, здравейте, здравейте. Да, Насито пише, първото впечатление е много важно за мен и ако самият човек ме отблъсне, нищо не може да ме убеди да му се доверя. Ами да, вероятно имаш силна интуиция и трябва да продължи да си я следваш. Аз съм имала случаи, в които първото впечатление не че е било грешно, ами просто самият човек е имал прекалено голямо его, което, нали, се сблъсква с моето и аз си казвам, ти ли ще ми кажеш сега пък? След което обаче започваме да работим много добре с такива хора, защото обикновено егото без реални познания и умения не вирее много-много. Надина. Здравей, Надина! Честити мен ден! Адмирации, чудо. Искам да споделя, че аз лично съм се самообучавала с школи, с учене на адски много музика, експериментиране с различни техники, за да отговоря на личните си търсения и не съжалявам, защото, както каза, специалисти бол. Но все пак съм класически музикант и втората ми специалност беше класическо пеене и имах подготовка. Успех на всички. Да, да. Значи, много често, когато говорим за подготовка, хората си мислят, че това означава само, нали, академична някаква подготовка. Тоест, отиваш и някой те учи. А всъщност, огромната част от нашата подготовка като вокалисти е именно това, което Надина описа. Да можем, слушайки, да намираме, да анализираме, да разберем какво е направено, за да можем да го направим и ние. Или да го адаптираме по някакъв начин, така че да пасне на нас, на нашата душевност. Тоест, има едно ниво, примерно, решаваме, че много ни харесва някоя песен на Кристина Агилера. Защо ни харесва? Защото пее с сила, има емоция и има мелизми. Йей! Добре, и сега какво правим? Тия мелизми обаче нещо не ни се получава. Защо не ни се получават? Ми защото нашия глас не е като нейния, примерно, не е подвижен. Защо не е подвижен? Защото е ли какво си? И в този смисъл можем да вземем една песен, която е записана по определен начин от един артист и да си кажем, ето сега, това е кройката на тая песен. Ние сме с нашата си фигура, изпълнителя, нали, оригиналния на песента, е с неговата си фигура. Как да я направим тази песен, така че да пасне на нас? Така че да я изпълним добре. И когато се срещнат, значи, умението да анализираме и умението да познаваме себе си, да познаваме собствения си клас, собствените си възможности, нещото, което ни отличава от останалите вокалисти, тогава вече наистина нещата се получават много добре, но това е вече нивото, на което ние сме се научили да се учим. И ако попаднете на учител, който отказва да ви научи да се учите и задържа знанието за себе си, моят съвет е бягайте с 200, защото тези хора, може нескромно да звучи, но за мен това са токсични хора. Те се възползват от позицията си на власт спрямо ученика
и си изкарват някакви собствени комплекси, единствено с цел да получат обратно възхищение и да, госпожо, ма разбира се, ма естествено, ма вие сте най-добрата. Не, казвам госпожо, защото в повечето случаи сме жени, преподавателите, макар че разбира се има и господа, нали? По никакъв начин не искам да омаловажа техния принос. Но в моята практика, когато сме коментирали с ученици, винаги е ставало въпрос, нали, тя госпожата, така, и аз не смеех да я кажа и не смеех да питам, ама не съм разбрала въобще за какво е трябвало да направя. Затова използвам женски род. Да видим други коментари. Така. Това да искаш някой да е зависим от теб е непрофесионално. Все пак те са взели знанието от някъде, а не е нещо супер тайно. Ами да. Така е. Така е. Добре, много се радвам, че бяхме заедно днес. И всеки вторник ще продължавам с лайвовете. Всеки вторник в 1:30 българско време от страницата на Вяра Иванова Music Tuition. В четвъртък очаквайте ново видео от поредицата Митове и легенди в пеенето. Тази седмица темата е Музикант къща не храни. Ще видим тази работа. Бъдете здрави и ако имате въпроси, задавайте ги, пишете ни. Имаме имейл бюлетин, за който можете да се абонирате. Малко по-късно ще постна линкове тук в събитието. Всичко хубаво, весел празник на тези, които празнуват и до скоро. Чао, чао!